ръцете! Това ще още бъде запомнено. Убеден съм, както и предстоящия старт на Рали България. А сега, знаете ли, имаме сериозна изненада в този състезателен автомобил. След малко ще седне като копилот некой да е заместник министъра на външните работи. Че ние тук, докато говорим, вътре в колата е Марин Райков, един заместник министър на външните работи. В този момент усети какво значи да си копило на Даниел Сорбон.